Аз пак ще ти оправя с малка. Това е това като фотоапарат. И сега нивото... Опа! Empty area! Готово ли е това? Свърши ли това? Слушай, аз ще ти изготвя най-накрая, аз чекам и там. Само да не ме напада толкова много комари, но моля, че податък се случава. Но той ще вижда. Той се вижда, ясно съм такова, Варна си, варна.
мангуст. Аз имам няколко пъти за такива кино и съобщения, няколко много чела се разговаряме с репутари, а ме сме към Карокса. Аз пробвах да се разсъдя. Сто години си живее така, не може да се... Не, не може да се обучава. Аз съм пак. 32 грам съм налял. Това пак, това се трябва да върши кава. Аз съм пак. Дяволът ще се прави, дяволът ще се прави. Трудно много да я боли. Трябва да се палето. Стигна ли до такова до вятърната мяло? Вижда ли сте вятърната мяло? Играеш ли си възпълно? Извинината ще се прави бабе. Нямам намерение да се.